Господинов, който не ме остави, а ме води и до този момент пътя на здравето, за което много му благодаря. Благодаря на господин Льовен, благодаря на Светлио, благодаря на целия лидерски съвет, благодаря на всички вас, защото вие сте вдъхновение. Ако ви няма всички вас, ако ги няма всички тези хора, които вървят зад нас, ние няма да имаме такива успехи. Това е възнаграждаващо. Психолог съм и аз по образование, нататък. Китайски кордицепс. Така. Китайският кордицепс е нещо, което аз се запознах доста късно и ще започна от това какво аз направих. Понеже преди една година, след като направихме магазини, беше изключително трудно за мен и аз започнах да вдигам кръв. Викам сега тук нещо, това е на емоционална основа, ясно ми е. Но ме подплашиха там и казаха, трябва да почнеш лекарства. И респективно ми изписват някакви лекарства, аз почвам да ги пия, почвам да се подувам, почвам бъбрика нещо тук да... Викам, това не е за мен. Пиша на чат GPT, сега това е сериозно. И той ми казва, ще вика пиеш 2 бета-блокера, те ти стимулират бъбрика да работи повече. И аз викам, какво? Викам, това кардиолог ми го изписа. Край, до там. Хвърлих лекарствата и казах, я да видя този кордицепс колко е велик. И тия гъби. Скъпи приятели, откакто съм почнала кордицепс и рейши, нямаше и седмица. Аз нямах никаква такава симптоматика. За всичко, което ви говоря тук, наистина и аз ви потвърждавам от първо лице. Високо кръвно, гъби, кордицепс и рейши, защото съм пила прашец и бамбук в големи количества. А това работи наистина в насока и емоции, както каза Петя Серафимова. Нали така беше? Бъркаме. Какво ме впечатли в тази гъба? За първи път чувах, че е зимен червей лятна трева. Не можех да си представя как природата ще създаде такова нещо, което да е между животното и растението. Да идва от земята, да влиза в приемника, който е избрал, да го изяжда и да се показва вид на растение, което ние да консумираме. И тогава си представих така. Значи тази гъба намира в мен, къде са патогените, къде са тези бактерии, които ми пречат. Изсмуква я и остава само хубавото в моя организъм. Така разбрах как работят гъбите. Като гъби. Като гъби. Така. Какво прави китайския кордицепс? Гъбата, която се казва императорска гъба или гъбата на дракона, както я казват, известна в традиционната китайска медицина, има над 200 вида гъби кордицепс. Ние обаче ползваме кордицепс синенсис в нова ера. Има два основни органа, два основни меридиана, върху които повлияват. Меридиана на бъбрика и меридиана на белия дроб. Това другото, което ми направи впечатление, че кордицепса, Таня говори за синергията между двете гъби. Да, така е, в кордицепса има повече ян енергия, но кордицепса в китайската традиционна медицина се схваща като гъба, която може да направи, дори само тя може да осигури баланса между ин и ян в организма и да регулира, да тонизира ци, да я укрепи. Какво съдържа и как работи? Полизахариди, кордицепинова киселина, аденозин. Три неща, които имат за задача да повишат защитните сили на организма. Значи представяме си гъбата. Изсмуква и затова повишава защитните сили на организма. Как защитава бъбриците? Защитава бъбриците, насищайки кръвта с много кислород. И то изсмуквайки точно тези патогени. Кордицепиновата киселина. Също много интересно. Има много хора, които задържат вода. На база на това, поради тази кордицепинова киселина, тя подпомага това диуретично действие, повишава осмотичното налягане и по този начин водата излиза от организма. Помага за този процес. Затова работи и в кръвно налягане, което беше може. Вие за лекцията ли сте? Ще пеете или ще клякате? Те не са били тук. Работи в насока неутрализация на свободните радикали.
Изключително много този продукт помага и за работата на сърцето. На това сърце, на този мускул, който цял живот работи за нас. С нашето зачеване, нашето отиване от този свят. Като насища, като помага отново за увеличаване на този кислороден приток в сърцето. Так. И още нещо. Как регулира имунитет? Като увеличава брой на имунните клетки, като увеличава производството на антитела, бъбречната функция, когато тук говорихме за това, че намалява адреналина, т.е. намалява стресовите фактори в нас, които въздействат и оказват неблаготворно влияние. Профилактика на дихателните пътища, след малко ще ви дам даже случай с хора в Търново, като изчиства тези патогенни микроорганизми и бактерии в нас. Има подмладяващ ефект. Ето тук споделиха хора, които имат ракови заболявания. Раковото заболяване потъмнява. Нас не потъмнява. Хората стават тъмни. Раковите заболявания има едно интересно хомеопатично лекарство. Няма да се спирам сега за там. Всички хора, които имат такава предпозиция, обикновено са много добри. Те са много услужливи. Те са готови винаги да дадат на другите, да направят компромис със себе си. Основният урок, който учат, е да не потискат гнева, а да го изкарат от себе си. Това в скоби като психология. Повишава се жизнената енергия, като се неутрализира стреса и хроничната умора. Да, когато започнах да пия кортицепса, аз усетих изключително много енергия в себе си. Понижава нивата на липидите и на холестерола и по този начин защитава сърцето, съдовете в сърцето и в мозъка и работи за възстановяването на функциите на черния дроб. Така. Защо китайския кордицепс е един от продуктите, една от гъбите, която има доказан антираково действие? Кордицепиновата киселина и аденозина всъщност правят точно това. Прекъсват формирането на новото ДНК в една туморна формация. И по този начин те започват да помагат на клетката да се изгражда като здрава, а не като туморна. Защото знаете, че туморните клетки са всъщност много агресивни. Това, което човека е потиснал като емоцията гняв, то прераства в като агресивно отношение към всички останали клетки, за да може да мутират и да се променят. Затова кордицепина възстановява пълния жизнен цикъл в здравата клетка, за да може тя да се възстанови, а респективно туморната да умира. Така, препятстват се метастазите, клетъчната подвижност и активност на туморните клетки. Нашите капсули Golgen. Така, тук са посочени много ниски дозировки, съвсем умишлено, говорим все пак за профилактика. Много хора питат колко време трябва да ги пием. И аз казвам така, основните продукти, прашец, бамбук, гъбите могат да се пият в много дълъг период от време. Те не могат да ви създадат проблеми. Единствено трябва да бъдем по-осторожни с продуктите, които идват, вече идват в България, защото те са наистина с много по-активни вещества. Профилактичните дози могат да бъдат това. Когато човек иска да постигне някакъв ефект, 3, 4, 5, 6, след малко ще дам и други дозировки за случаи. Така че, за кого е полезен кордицепса? Хората, които имат слаб имунитет, децата, включително и децата, могат да приемат кордицепс. Пушачите, според мен е задължително. Защото, работейки в меридиана на белия дроб, кордицепса изчиства тези клетки, които са увредени благодарение на тютюневия дим. Хората, които са претоварени от работа, те са с, по принцип, намалена жизнена енергия. Тук говорим за повишаване на ЦИ, повишаване на тази жизнена енергия, която да балансира всички останали системи. За половите дисфункции няма да говорим, това е яйна енергия, свързваме с прашеца и говорим вече за млади хора, които да нямат проблеми с половата потенция.
За хора с хипертония дадох ви пример със себе си. Така, хора, които имат нарушения в съня, Петя Серафимова даде много такива добри примери, сърдечно-съдови заболявания, химиолъчетерапия и така нататък. И един слайд. Един слайд, който исках да запомним и това изречение. Кордицепсът те вдига, той е ян енергия, но рейшето те центрира. Това е енергията на духа. Когато двете ги вземаме, ние наистина правим синергия. Но, кога да изберем кордицепс? Ако сме изтощени, ако прекалено много сме се изразходвали, ако усещаме вътрешен студ в себе си, защото се повишава нашата издръжливост. Повишаваме ЦИ. Кога да изберем рейши? Когато сме напрегнати отвътре, когато сме нервни, тогава рейши балансира. Това е енергията на духа. Отпуска и възстановява. И няколко случая от пътя на здравето. Имах случай с жена, която е с проблем на щитовидна жлеза, около 50 годишна, в менопауза, с инсулинова резистентност, която приема прашец и бамбук преди около месец, около година. С добавянето на кордицепс тя съобщава, че има изключително много енергия вече, върши се по-спокойно работата и показателите на щитовидната жлеза силно са намалени. Знаете, че при щитовидна жлеза, при Хашимото, едно от нещата, с които се бори човека, е постоянната умора. Мъж, който е на химиотерапия, съжалявам, че жената я няма в момента, тя ще да го разкаже от първа ръка, който приема прашец, бамбук, курзо, той е с тази диагноза всъщност втора година. От една година приема ето тези дозировки. Към момента този човек е с намалени туморни маркери, с много повече енергия, с наполовина спряна химио- и лъчетерапия от племене човек. И интересен случай също така, тъй като ние препоръчваме да кордицепса гъбите да не се дават много на кърмачки. Аз ще ви дам случай с жена, която е в Търново на 43 години. Тя е кърмачка. Обади ми се, защото е с вирус и каза: искам да пия нещо, но не искам да пия химия. Все пак тя кърмеше. Освен прашеца и бамбука, и тя много обича боровинката, казахме: вземи кордицепс. Не го увеличавай много. Нали, защото ние нямахме случаи с кърмачки, за да не можем да експериментираме. Тя започна с една-две капсули и в последствие, след 3-4 дена, тя се обади и каза, че няма вече този бронхит, който се е опитал да се развива в нея, той е намален и тя се справи без каквито да било лекарства. Така. И последния слайд. Най-хубавия. Традиционната китайска медицина, приятели, е тук. Ние си имаме прекрасна българска традиционна система за лечение. Но има едни хора, които са съхранили тази система, обединили са я и ни я дават на готово. И ние можем да я ползваме, ние можем да се докоснем до корени, които да подбудят и нашите корени. Корени, които да ни помогнат ние да, както казах и вчера, да събудим нашия български дух и наистина да вървим заедно по пътя на здравето. Благодаря ви.